Обичая участват персонажи като Билка, Зет, Баба, Боб, Мисар, Мисти, Мисар, Доктор. Групата е сформирана с цел да покаже един от най-старите обичаи и традиции в град Камено. В стар обичай кутерите играят в периода на семейства и сиви и загубезни. Те се обличат в мъжки народни носии, а на главите си носят саморъчно изработени маски.